Винаги ме е поразявала мекотата на гласа й, която така подхожда на Добруджа, възкликва Теодоси Спасов за изкуството на Галина Дурмушлийска. Родена на 5 юни 1959 г. в село Ведрина, област Добрич, родила се под звездите, в каруцата в една лятна нощ и плачела ден и нощ непрекъснато. Повикали баба да й побае. Още като видяла бебето, бабата казала: „Това дете не плаче, то пее“. Кариерата й преминава през състава на Добруджански ансамбъл и срещата й с композитора Петър Крумов дава своите плодове, създават вокално трио Добруджанка. 1990 година прави първите си записи в Българското национално радио. Тогава песента й „Мома Манолка“ става песен на годината, избрана от слушателите. Това е денят, който Галина си спечелва и обичта на своя народ. Една млада жена прекрачи прага на родната Добруджа и тръгна с песен към душите на хората,
карайки ги да стават по-добри с силното си присъствие на сцената, защото нейни са думите: никога не съм пяла без песента да премине през моето сърце. И Добруджа я пусна от прегръдката си, за да покаже на света сякаш каква дъщеря си е откърмила, за да може светът чрез песните на Галина Дурмушлийска да се поклони с обич на Добруджа и на България.